Преди 135 години езерото Сребърне е било Елдорадо на блатните птици в очите на австрийския пътешественик Феликс Каниц. Днес то отново е перлата сред влажните зони в България, символ на неповторимото природно богатство. Езерото е обявено за природен резерват на 20 септември 1948 година, благодарение на усилията на българския учен Алекси Петров. Следва половин вековен период на драматични борби за оцеляването на резервата и многочислените му обитатели, откъснати чрез насипи и диги от естествения им контакт с река Дунав. За щастие и този път природата се оказва по-силно от човека. През 1995 година най-после е възстановена живителната водна връзка с реката и днес резерватът възвръща помръкналата си слава и красота. Природонаучният музей, екологичната станция на БАН към резервата, в която се провеждат мониторингови изследвания на влажните зони в Европа, образователните програми, предлагани на хилядите ученици и туристи, са предпоставка за постигането на желаното единство между културния човек и опазената дива природа, по думите на големия български природозащитник Николай Боев. 179 са вече видовите птици, от които 99 гнездящи, които любителите на природата могат да видят в резервата през отделните сезони. Най-голямото богатство е колонията застрашени от изчезване в световен мащаб кадроглави пеликани. Заедно с тях могат да се наблюдават клоните на още 24 вида защитени в европейски мащаб красиви пернати обитатели – чапли, корморани, ибиси, лопатари. Сред тръстиките и папура на резервата растат 11 вида редки и застрашени от изчезване блатни растения, а общо флората е представена с около 600 таксона. Сред техните корени приплясват видрата и европейската зелена водна жаба. На територията на сравнително малки резерват, 906 хектара, има 39 вида бозайници – лисица, степен пор, включен заедно с видрата в Червената книга на България, и пъстър пор, защитен в европейски мащаб вид. 21 вида са земноводните и вличугите – голямо е рибното богатство на езерото. През есенната и пролетната миграция на водолюбивите птици Сребърна дава подслон на многочисленията, сред които се срещат екземпляри от застрашени в световен мащаб от изчезване белочели гъски, червеногушатата гъска, белооката потапница и други не по-малко редки водоплаващи птици. Да почетат 50 годишнината на резервата, на 20 септември в Сребърна дойдоха министърът на околната среда и водите Евдокия Манева, общественици, научни работници, природолюбители и природозащитници от страната и чужбина. Проведена бе юбилейна научна сесия и мониторингово изследване на резервата. Въпреки лошото време и съпротивата на природата, човекът се опита да оцени и почете нейното величие. Господин Панов, резерватът Сребърна е гордост, но вероятно и голяма грижа за община Силистра. Да, така е. Аз мисля, че обаче ние отговаряме на потребностите, доколкото можем, разбира се, като община на резервата. Гордеем се с него, защото смятаме, че отношението към резервата, към природната среда е един измерител за нашето отношение и нашия подход към приобщаването към Европа. Господин Ванс, какво резервата Сребърна заинтригува лично вас и холандската страна? We are very interested to change views about wetlands. There are many wetlands, as you know, in the Netherlands and also here at Sabana, to exchange views of how to manage it well together with the municipality. Професор Гилемански, от барутната орнитология на Лео фон Калбермаден е изминало повече от столетие. Как през това време Сребърна е спомогнала за развитието на българската наука? Аз мога да кажа малко по-точно как е спомогнала за развитието на българската зоология, но то се отнася в голяма степен и за развитието на българската наука. Сребърна е притегателен център за първите български зоолози, ботаници и биолози, изобщо още от началото на века. Първият български професор, завършил по зоология, завършил в Женева, след идването си в България, прави една от първите си публикации именно върху Сребърна. Втората е на негов асистент. Едновременно с тях започват изследвания и българските ботаници. От тогава до сега български учени,
са публикували над 200 научни труда върху флората, фауната, върху биологичното разнообразие изобщо на Сребърна, и ние все още не считаме, че това е изчерпано. Много неща, много тайни още крие Сребърна за българската наука, за българските биолози изобщо. И аз се надявам, че следващите генерации ще се отчетат достойно и ще защитят именно на името на Сребърна още по-добре пред световната общественост, като биосферен резерват. Госпожо Манева, как резервата Сребърна се вписва в политиката на вашето министерство, на българското правителство? Вие знаете, че Министерство на околната среда и въобще българското правителство полагат много грижи за запазване на природата на България. Това е една от нашите най-големи богатства и затова грижите за нея са огромни. Днешният празник е едно доказателство за това, че от вниманието ни не обягва нито едно събитие, свързано с българската природа. А днес това е наистина едно тържествено събитие, 50 години от обявяване на Сребърна за природен резерват. И мисля, че ние имаме добър повод с гордост да отбележим направеното за спасяването на резервата. Резервата беше в изключително застрашено състояние. Резервата беше пред гибел и само с усилията на природолюбителите, на учените от Българска академия на науките, неправителствени организации, обществеността от района и помощта, разбира се, и на международни организации, усилията на Министерство на околната среда, успяхме да спасим резервата и днес имаме повод с радост да честваме неговата 50 години.